Китайците от Great Wall продължават атаката си на европейските пазари с луксозното си подразделение Уи. В Мюнхен направи премиера хибридния кросовър Coffee 01. Той е построен върху платформата Lehman Hybrid DHT. Предната част впечатлява с голяма радиаторна решетка с множество малки триизмерни хромирани елементи. Лазерните фарове са тесни, а бронята е масивна. Профилът е със снижаващ се назад покрив и изкачваща се под прозоръчна линия. Джантите са с размер 21 цола. Задната част е доста семпла, а стоп светлините са светодиодни. Кросоверът е дълъг 4 метра и 87 см, широк 1,96 и висок 1,69. Междуосието е 2 метра и 92 см. Дръжките на вратите са изкачащи. В салона има тапицерия от кожа и алкантара, а оборудването е изработено с внимание към детайлите. Тънък дисплей зад дебелия мултифункционален волан изпълнява ролята на табло с уреди. На централната конзола има втори сензорен дисплей с размери 14,6 инча. В помощ на водача са монтирани камери за кръгов обзор, асистент за движение по магистрала и модерна мултимедия с навигация. Coffee 01 ще се предлага в две версии – конвенционална и хибридна. И в двата случая бензиновия агрегат е дволитров с турбокомпресор, а скоростната кутия е 9 степена роботизирана. Хибридната версия има обща мощност от 476 конски сили. Акумулаторната батерия с капацитет 41,8 кВт-часа позволява автономия до 150 км и зареждане както вкъщи, така и на мощни зарядни станции.